Здравейте и добре дошли в моя канал. Аз съм Мартина, а това е поредното видео, посветено на забележителностите в Париж. Намираме се пред втората най-посещавана забележителност в Париж след Айфеловата кула. И ако си мислите, че това е Лувъра, се бъркате. Става дума за базиликата Сакре Кьор, известна също като Святото сърце. Тя е направена от такъв аровик, който с времето не само че не потъмнява, а напротив става по-светъл и бял. Тук се намира също и една от най-известните панорамни гледки към града. И ако сте гледали Емили ин Парис, със сигурност знаете за коя става дума. Тя се намира на най-високата точка в Париж, върху хълма Монмартър. И има два варианта да стигнете до нея. Да изкачите 200, 22 стъпала или да се качите на фуникуляр, който за няма и 5 минути ще ви качи догоре. Пред базиликата и от купола й се открива страхотна гледка и затова много хора идват тук, особено за залеза или за нощни снимки. Сакре Кьор е построена между 1875 и 1914 година, а е осветена официално чак през 1919 година. Строежът е символ на национално покаяние и надежда след тежки времена във Франция. Архитектурата й е в романо-византийски стил с внушителни куполи, от които се открива невероятна панорамна гледка към града, построена от специален варовик, който при дъжд става още по-бял и затова базиликата винаги изглежда чиста и светла. Вътрешността е украсена с една от най-големите мозайки във Франция – Христос във величие, разположена над лотара. В базиликата се намира и една от най-тежките камбани във Франция, която тежи около 19 тона. Сакре Кьор е както туристическа забележителност, така и действащо място за поклонение с денонощна молитва от над 100 години. Това е едно от най-посещаваните и обичани места в Париж. Задължително си предвидете време, в което да седнете на стълбите, да гледате красивата гледка и да слушате музиката на местните музиканти. А сега се отправяме към следващата интересна забележителност, която заслужава вашето внимание и се намира близо до базиликата. Ако се разхождате из Монмартър, задължително елате до тази розова къща, която освен че е много красива и популярна за снимки, има много интересна история. Тук самият Пабло Пикасо е идвал и е обсъждал своите идеи с други хора. Благодаря ви, че останахте до финала на това видео. Скоро може да очаквате следващата част от приключението ни в Париж, в което ще ви покажа Парижката опера и още едно място, от което може да се насладите на много красива гледка към града на любовта. Не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала ми. До следващия път!